И изведнъж започна, ама нон-стоп. Ама колко време след като обеха тия кожните проблеми тук, колко време след това стана, си беше добре? Колкото добре беше, защото давахме твоите лекарства. Ма те като свършиха ли почна да зазлева? Ими ние не сме и давали кой знае какво на морето, единствено е мазахме с тези работи на тази гъска. Това като, като мина там месец и половина, след това какво започна, да куца или какви бе? Не бе, куцането беше отпадането. Иначе не можеше да задържа урина, пишкаше, значи кляка, пишка едно голямо количество, в което има кръв и след това почва ей такъв вид трай. И капе по-малко, по-малко. Докато е разходи, мушким се изпишкала и дрисъка, който го има. Прибираме се вкъщи, хапва малко и веднага кляка и олива. Не е да кажеш, че малко пика, а олива всичко. Е, сега преди малко. Това разстройство от кога има? От сутринта. Иначе го успяхме с тези лекарства да го... да го поправим малко. Ей, те там са всичките, които и ги дадат.